Здравейте с новините по света и у нас. 327 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие при направени 2257 PCR теста. Това означава, че 14,5% от изследваните са положителни. Над 2000 са в болница, излекуваните за последното денонощие са 122, починали са 10 души. Случаите на повторно заразяване с COVID носят противоречива информация, тъй като не са събрани достатъчно научни данни. Това каза в деня започва доцент Любомира Николаева от Националния център по заразни и паразитни болести. Изследванията показват обаче, че прекарана каквато и да е коронавирусна инфекция подготвя имунната система и тя е по-устойчива на COVID-19. А относно намаляването на дните за карантина, доцент Николаева коментира, че това е основано на научни доказателства. Определено в момента се доказа, че след 4-5 ден от заразяването, от разболяването на човек, особено след като той се възстанови напълно, той вече не е заразен. Така че спокойно това намаляване на броя на карантинните дни е основано на научни доказателства. Столичната община в готовност да закупува храна и лекарства за болни и самотни хора. Целта е да се ограничи излизането им в условията на пандемия. Заявки се приемат от днес в оперативния център за помощ и превенция. От общината обясниха, че могат да купуват не повече от 10 продукта. Първо да кажем телефона 904-13-97 на това работно място. Ще получаваме обаждания от хора, които са трудно подвижни, с хронично заболявания, които не може и нямат възможност с близки и познати да напазаруват и има опасност от тяхното заразяване при придвижването им до магазините, така че те може да ни търсят, за да напазаруваме. Другото, което по предложение на кмета е да купуваме и лекарства на хора също възрастни или хронично болни, които не може да и нямат близки и нямат възможност да ги дотидат до аптеката или до магазина. Северното полукълбо на планетата е особено засегнато от COVID-19, обяви Световната здравна организация. Според статистиката на организацията, повече от 460 000 нови случая са били регистрирани за денонощие. Негативни рекорди на национално ниво отчетоха вчера Италия и Франция, съответно 21 000 и 52 000 нови случаи. От днес в Италия затварят кина, театри и спортни обекти. В заведенията ще се сервира до 18 часа. Детските градини ще работят, но повече до гимназии и университети преминават на онлайн обучение. В Испания отново беше обявено извънредно положение с вечерен час от 23 до 6 часа сутринта. В Барселона тази нощ бяха разположени около 160 служители на реда, за да следят за спазването на мярката. Местните власти могат да забраняват движението между регионите. Премиерът Педро Санчес ще поиска от парламента да удължи извънредното положение до 6 месеца. Франция се обяви за спиране на призивите за бойкот на френски продукти и организиране на протести, отправени от някои арабски страни. Френски стоки бяха премахнати от магазини в Кувейт, Йордания и Катар, а антифренски протести бяха организирани в Либия, Сирия и ивицата Газа. Острата реакция беше провокирана от изказване на френския президент Емануел Макрон, в което той защити правото да се показват карикатури на пророка Мохамед. Заради използването на карикатурите в час беше убит френският учител Самуел Пати. В официално изявление на Френското външно министерство се подчертава, че подобни призиви са в разрез с ценностите, защитавани от Франция за свободата на изразяване. В Твитър президентът Макрон написа, че французите никога няма да отстъпят и няма да приемат езика на омразата. Твитът на Макрон се появи на арабски, английски и френски език. В Белия дом се състоя традиционния прием по случай Хелоуин. Този път домакините не раздаваха лакомства, вероятно заради COVID-пандемията. Вместо това президентът Тръмп и съпругата му Мелания поздравяваха децата и техните родители, които преминаваха покрай тях на фона на богато украсена южна фасада на сградата.
Още новини ще откриете на сайта на БНТ и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Facebook.